Единият притежава светъл ум, а другият притежава ум колкото на светулка. Единият е изчел книгите на десетки библиотеки, а другият не може по-скоро да прочете думата библиотека без да срича. Ако ги познаваше Шекспир, пък нямаше да каже, че светът е сцена, а че светът е изпит, защото те са вечният студент Здравко Ахилесов и професор Коста Тазоведрев. Извинете, може ли така леко да ви обера малко? Само мъничко така леко да ви обера. Може ли, а? Този глас ми е познат. Познат ме от някъде, този глас ми е познат. Я да видя, аз сега да видя, веднага да видя. Кой е той? Ау, леле! Майчице мила! Не съм аз. Но ей сега ти разкатах майчицата на тебе. Ахилесов, на какво приличаш, бе, Ахилесов? Какво е това нещо, дето си го сложил на главата, на твоята глава, глупава глава? Приличаш на заек от кукления театър, ми. Аз не знае, че така да се прави, професоре. Ужасно изглеждаш. Не знаех, че сте вие, бе, професоре. Ако знаех, нямаше да ви обирам. Ама така и така съм почнал. Айде да ви обира. Айде дайте малко парички, а? Дайте малко парички на бедния студент. Айде, дайте малко парички. Какви парички? Дайте малко парички. Какъв обир, бе? Какви парички, бе? Вижте на какво приличаш, бе. Така ли се прави обир? Прави ли се така обир? Обир прави ли се така? Така да се прави обир. Обир се прави, така да се прави обир. Бе, ти лутници, бе. Луци ми, как да не си лут? Луци, не си добре ти, моето момче. Не си добре. Как ще дам да ме обереш? Ти представете, аз да ти дам, ти да ме обереш. Ти да ме обереш, мен да обереш. Как бе? Това е... Ей, за да ти дам пари, първо трябва да се уверя, че знаеш какво правиш. Ти знаеш ли въобще какво правиш? Нищо не знаеш. Знаеш, ама нищо не знаеш. Не мога да си дам парите на всеки срещнат престъпник, бе. И то, както изглеждаш така, после ще ми се смее, цяла България ще ми се смее. На някакъв тук чорапогашник на главата, ще дам пари, ще му дам. Браво, продължавай същия дух. Ще ги дам на някой, който поне има тройка в книжката си. Да, за това ще поизпитам малко по обирджийство. Моля ви се, професоре, смилете се над мене. Не мога, бе, не мога да се смеля. Дайте всичко ценно, айде, дайте ми всичко ценно, айде, моля. Въпрос номер 1. Какво си слагаш на лицето, когато обираш някого? Подсказвам. Като гледам, нямаш големи възможности умствени да отговориш на този въпрос. Искаш ли да ти дам жокер? Малко. Значи, слагат си мас. Мас. Хайде, кажи го, нямате тегли. Маскарпоне. Здравко, главата ти е пълна с маскарпоне. Мозъкът ти е едно разплескано тирамису. Маска се слага на лицето. Маска! При обир маска или е това, дето си го сложил, само че по-надолу. Продължаваме. Жертиер. Това не е жертиер, това е чорапогашник. Жертиера се слага на чорапогашник, на чорапа. Така, внимавай. Продължавам си. Ниши. Така! Ей! Чуши! Съсредоточи се! Продължавам с изпита. Ако тръгнеш да обираш къщата, с какво ще отключиш вратата? С ключ. Ти си крадец, нямаш ключ. Какво ще направиш? Ще звънна да ми отворят. Ма няма никой в къщата, нали? Тогава отиваш да обираш. Кой ще отвори? Хората ги няма. Ще ги изчакам да си дойдат и да ми отворят. Не, Ахилесов. Пак ще подскажа. Ще отвориш вратата с шпе. Шпе? Шпе? Шпек. Шпеков салам. Не ми прави тук продуктово позициониране. Много си отвратителен. Ще отключиш вратата с шперц. Повтори. С шперц. С шприц. Шперц. Ерц. Ерц. Шперц. Абе, кажи шперц. Шпрейц. Какъв човек си ти, бе? Една дума не можеш да кажеш като хората. Дай си ми това да ти пиша, една двойка да ти пиша, дай си книжката веднага да ти пиша. Сега ще я напиша веднага. Тогава ще я напиша. Да моля ви се, професоре, питайте ме нещо така по-лесно. Все пак съм обирал той. Добре. От мен да мине. Нещо елементарно ще питам. Какво трябва да имаш, за да извършиш въоръжен обир? Повтарям. Въоръжен. Въображение. Не въображен, а въоръжен. Не въображен. Въоръжен обир. Идва от оръжие, а не от ображение. Значи трябва да имаш оръжие.
И в тази връзка, кое оръжие ми кажи е хладно? Не! Само не ми казвай това, което си извадил от хладилника. Моля се, прочетах по очите ти, прочетах. Каква глупост искаш да ми кажеш? Добре, да забравим, че съм те питал това. Какво се казва, когато насочиш оръжието към някого? И подсказвам за последен път. Казва се горе. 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 Това го знам. Хайде тогава кажи го. Горе, горе, горе на черешата, горе, горе, горе на черешата, горе, горе, горе на черешата. Ще дойда, ще ти скъсам и ще отрежа ръчичките и ще отрежа на теб. Брррр, какво е това? И двамата сте на един акъл. Чакай да се го върна Няма да чакам. на момичето, че му беше дал назаем. Сам ли си го взе или вие му го дадахте? Не. Така, Здравко. Да. Искам да ти кажа, че ти си уникален тапак, моето момче. Ти пише една двойка и няма да ти дам да му береш. Но за да видиш, че съм човек, ще покажа как правилно се извършва обир. Как? Как? Взимаш един пистолет. Зарежеш. Професоре. Слагаш си чорап на главата. Чакайте, ама професоре, вие защо си носите пистолет и въображаема маска? Сега ще разбереш, здрасти. Сега ще разбереш. Горчете! Дай веднага парите! Дай всичко ценно, мръсти, тако! Иначе ще ти пръсна мозъка. Имам една студентска книжка. Дай студентската книжка. Вътре с стипендията. Дай Още не са ми я дали 50. Сега марш тук и да не съм те видял повече нещо. Не така е, професоре.